Един мой ден, нормално, като всеки пенсионер, сутрин стане, пие си кафето, пък специално при мен аз, понеже съм икономист по занятие и по образование, обичам да чета много. Имам богата библиотека, обичам много историята и моите наследници по различни поводи ми подаряват такива книги, които са свързани с историята изобщо на България и на света, да кажем. И се занимавам с това. И така от време на време разсочи си насам нататък. Какво да прави човек? Не може да седи само вкъщи. И се чувствам добре, макар че съм на 85 години. Имам една малка градинка, тя е колкото 23 квадрата, там до къщата ми, просто така малко. За фитнес, агрофитнес, както се казва. Аз бяхме 4 деца, 4 момчета, така. Аз съм втория брат в семейството. Тук съм учил основното си образование в училището. След него отидох в Пловдив, завършил съм търговска гимназия и след това в сегашния университет. И така, живота върви.